Сега разговор с Алексей Петров, не успял кандидат за президент. Всъщност успял кандидат за президент, не успял да стане президент. Здравейте. Здравейте. Добро утро на вас и на вашите зрители. Преди около месец ми бяхте на гости. Тогава аз ви попитах, като участвате в това състезание, наистина ли искате да станете президент? Наистина ли смятате, че ще станете, че имате реални шансове или нещо друго искате да кажете на публиката? Вие ми казахте, не бих се включил в състезание, което не смятам, че мога да спечеля. Резултатът ви е 0,94%. Надценихте ли се? Наплевнали на първи тур е 40%. Над 40 пъти по-висок от вашия. Надценихте ли се? Първо, състезание не се състоя. Тогава смятахме, когато бях във вашето студио, че в България ще се проведе състезание за президент на Република България и ние, 18 кандидат-президентски двойки, пожелахме да чуеме правилата или такива, каквито бяха оповестени и да участваме в надпреварата, да се състезаваме. А какво се състоя, ако не е състезание? Състоя се един цирк, режисиран от управляващите, в който те отделиха някакси, без да се състоят кръгове, ако мога така на спортен език да кажа, отделиха трима, които са най-удобни на управляващите и лишиха всички други да участват в състезанието. И тук трябва веднага да подчертая, че наистина в тази кампания, ще кажа, защото тя не беше състезание, някакси критерия за успял или не успял кандидат-президент не би могъл да бъде броя на гласовете. Тук говорим за голяма разлика. Разбирате ли, в число колко? 30 хиляди ли е това? Тя разликата е много голяма. 30 хиляди срещу 1 милион. Какви са тия манипулации, дето трябва да се случат, така че... Моята разлика са измерими с това, което постигнах като резултат сината коалиция. Все пак знаем какво е сината коалиция. 65 хиляди са техните гласове. Катастрофа. Два пъти катастрофа. Повече. Това беше... Аз не смятам, че е катастрофа, а просто става въпрос за резултат, който наистина е свързан с правилата, които бяха създадени, включително за тях, включително за РЗС и всички други, които бяха сложени във втората група. Защото няма как да се предложиш, ако мога така да се изразя, на едно състезание, защото става дума състезание на идеи, на тези. В случая имаше само една теза, която вие медиите отразявахте. Аз дойдох един път в Нова телевизия и това беше единственото ми отразяване. Не мисля, че ви гледах и в БНТ. Не говоря за Нова телевизия. В крайна сметка, работата на медиите да позволят на такова състезание. Да, разбира се, по регламента. Бяхте, при мен бяхте, при Милен Цветков бяхте. Да, и веднага сравняваме с това кой колко и къде е бил и отново ще установим, че бяхме разделени на две групи. Едните, които медиите трябваше да представят на обществеността, на избирателите. Господин Петров, защото специално за нашето предаване поведнъж са били повечето. Няма съмнение, разбира се, за предаването ние минахме в една редичка, извървяхме се. Извървяхте се. Точно така, да, това е ваш термин, не точно вас, на ваши колеги. Кой каквото можа каза. Да, въпросът е в това, че ние не успяхме да кажем на хората нашите тези. Нямаше състезание на идеи. Давам пример. Хората свързват като че ли моето участие така в тази надпревара по никакъв начин даже не биха нарекла състезание, като една лична битка с Бойко Борисов. Дори да я приемаме така, аз нямах възможност да изложа моите тези. Затова аз предприех тези обиколки в страната, за да мога наистина да представя онова, което е моя кауза. Онова, което започнах преди 2 години и сега актуално, както в Съединените щати на Уол Стрит, така от няколко дни в Кан в Европа. Каузата е защита на интересите на малки и средния бизнес, който осигурява хляба на хората. Каузата е това, което направихме преди 2 години. Да се върнем към битката вашата между вас и Бойко Борисов. Вие така ли го приемахте? Не, така беше представено, така беше възприето от хората. Вие как го приемахте? В никакъв случай. В никакъв случай. Нямаме изключително така сериозни различия и ще използвам случая да поправя господин Плевнелиев, който така много често повтаря и казва: по време на криза се инвестира в инфраструктура. Така пише в дебелите книги. Има пропуск някъде не в книгата, а в допрочитането, защото се инвестира наистина в инфраструктура, но там, когато това създава работни места, когато създават доходи, защото доходите стимулират потреблението, а потреблението производството. Това изливане на тези огромни пари, включително и от резерва в магистралите, хубаво нещо се повтарям, но не за този период. Това изливане не породи този ефект на заетост, на доходност, на стимулиране на потребление. Затова има нещо недопрочетено. Включително
господин Борисов и господин Плевнелиев дори след този избор застават на същата позиция, че трябва да продължат работата си в магистралите, в инфраструктурни проекти, по този начин, по който са го правили до сега. Това е тяхната политика. В смисъл, да. Това е тяхната и те се умяха да я представят. И аз казвам, че става дума наистина за една сериозна манипулация. А всички други, които ни поставиха във втория отбор, втория ешелон, не ни позволиха да представим нашата политика. Кой ви постави във втория отбор и във втория? Да, разбира се. Как преди малко взимам повод от това, което казахте, че първите трима са били удобно подбрани. Точно така, да. Значи би трябвало да има задкулисни договорки някакви, защото първите трима бяха Десен, Ляв това няма и съмнение. Център. Между кого и кого? Единствено тази тройка си позволи, за което, разбира се, заслужава адмирация, господин Калфин да участва в два други дебата, в един от който и аз участвах. Смятам, че наистина, ако така беше станал този дебат публично достояние, щеше да така представя... Ако има договорка, това би трябвало да означава, че от БСП са съгласни с резултата Росен Плевнелиев да бъде президент. Че госпожа Кунева също е участвала, знаейки, че е удобна и знаейки, че Росен Плевнелиев ще стане президент, за да може тези, които сте след първата тройка, да не спечелите. Значи, госпожа Кунева и господин Калфин би трябвало да са се разбрали с ГЕРБ. Това ли казвате? Не, това е една предоставена възможност на господин Калфин и госпожа Кунева от управляващите. И ние разбираме и сега, че управляващите са припознали наистина като свои опоненти ДПС. БСП по-точно. ДПС. Бойко Борисов каза, опонентите ми на тези избори това са са разсъждения на Бойко Борисов в каква колаборация са ДПС и БСП, но той си ги избира. Той реши по този начин, като елиминира всички други. При това, не мен дори, той елиминира всички десни. Той ги сложи долу в дъното и там ги остави. Тук той казва, аз съм десни. С една грандиозна манипулация наистина. Той ги отдели. Социологическите проучвания включително се изненадаха от това, което накрая пък още по-голямото вмешателство в тези избори и тях изненада с няколко процента класирането на Плевнелиев. Истината е, че наистина още от първия момент не се даде възможност на хората да разберат кой какво предлага. В никакъв случай, твърдя аз и нашия екип, ние не смятаме, че сме загубили. Ние искахме наистина онова, което започнахме преди 2 години, в тази кампания... Какво спечелихте тогава? Значи не можахте да си кажете, казвате, не можах да си кажа по време на кампанията, а резултата е, измявайте още веднъж, 0,94%. Спечелихме, че поставихме въпроси в обществото, които наистина са важни. Това са въпросите какво ще става с хората, които създават хляба на българите. Това е малки и средния бизнес, който е гръбнак не само на икономиката, изобщо на демокрацията в България. Ние знаем, че той е ликвидиран. Не, това е важно. Да. В крайна сметка, ние участваме за екипите. Между другото, вие говорите толкова често за екипите, колкото Бойко Борисов за пътищата. Да, това не е хрумване. Аз, включително с една група учени, съм се занимавал още през 2008 година, в продължение на 3 години, с това изследване. Оттам се роди така и тази идея преди няколко дни да прераснем в гражданско движение. Дайте да ви питам друго. Резултатът на Атанас Семов, 2 пъти по-висок от вашия, 1,84%. Защо не подкрепихте РЗС на тия избори? Първо, стана дума за това, че след излизането ми от ареста, аз наистина направих една обиколка от позицията на изпълнителен директор на Съюзо стопанска инициатива, за да изясниме какво трябва да се предприеме от тук нататък. И по никакъв начин не можех да участвам от партия, след като предприемачите в България, наистина хората, които дават реалния живот, истинския живот, работните места, бяха на мнение, че проблема в прехода и изобщо проблема в България да се стигне до тази ситуация са партиите на прехода. По един друг начин, партия на прехода ли? Вие преди време казахте, че сте най-голям фен на тая партия. Точно така. Точно така. Нали? И не бива да се сърдят нито Яне Янев, нито Наско Семов. И Янев е прав, че ние не сме имали близки отношения, защото аз ако съм имал отношения, които могат да бъдат определени като по-близки, това са ми отношенията с Наско Семов. Ние сме работили в Съюзо стопанска инициатива, включително сме семейни познати от дълго време. Аз съм така подпомагал неговите инициативи. На кого прощавайте, защото не ви чух? На Яне Янев? На Атанас Семов. На Атанас Семов. Да. Подпомагал съм неговите инициативи, свързани с така конституционализма и по принцип нова конституция, повече от 10 години. И това е факт. Добре, ние заедно сме работили по тези въпроси. Вчера гледахте Яне Янев, предполагам. Не успях, но ми беше предаден разговора с него. Да, с какво не сте той има основание да се сърди. Ние наистина, ако бяхме заедно в тази кампания, вероятно щяхме да постигнем по-висок резултат. Много по-висок резултат. При това даже не механичния сбор на моите гласове. Аз за това ви питам, защо не бяхте заедно в тази кампания? Защото аз наистина
трябваше да защита интересите на малки и средния бизнес. И вие си спомняте, че дори един от успехите на нашата кампания беше това, че като че ли принудихме всички кандидати да говорят за малки и средния бизнес, за работните места, за Господин ситуацията Петров, в страната. бихте ли ми казали, ако може честно, как беше създадена партията РЗС и вие имахте ли някакво участие в нейното създаване? Партия РЗС е създадена много преди ние да се познаваме с Яне Янев, така че въпросът даже не стои. А знаете ли как беше създадена тя? Не мога да зная, защото винаги съм бил много далеч от партийното строителство. Ако става въпрос за отношенията ми с Яне Янев, те са били чисто служебни, наистина. Така сериозна комуникация съм имал с Яне Янев по време на работата ми в ДАНС. Чисто служебни. Какво означава чисто служебни отношения? Едно от направленията, с които занимавах в ДАНС, беше работата с парламента и по-точно депутати, даже включително е записано в длъжностната ми характеристика. Тогава се възхищавах наистина на ентусиазма на Яне по отношение на корупционни практики, които бяха очевидни. Вие казвате, имахме чисто служебни отношения, пък аз си спомням, че по едно време Яне Янев всяка седмица, почти всеки ден даже имаше случаи, в които излизаше с скандална информация, за която се твърдеше, че класифицирана идва от ДАНС. Става дума за манипулация. Тогава вие знаете, източници на тази манипулация също бяха политици. Никога по никакъв повод това не се е случвало. Включително има конкретни случаи, когато той е излизал с тази информация, но от други институции, не от ДАНС. Ако върнете лентата, по никакъв начин. Вие давали ли сте информация на Яне Янев? По никакъв никакъв начин това няма как да ми се случи. Доказано и сега, когато вече години и половина така съм под лупа, проверявам не, под лупа, по-скоро пред прожекторите сте от година. Да, така като на длан. И се установи, че аз не съм злоупотребявал по никакъв начин. Включително по никакъв начин не би го направил така да си позволя да предоставя някаква информация. Още по-малко, когато тя е квалифицирана. Вие гласувахте ли на втори тур на тези избори? Включих се в втория тур, като протестирах и не отидох да гласувам. Не отидохте да гласувате. Яне Янев обаче подкрепи между първи и втори тур кандидатът, който, както той обясни, който е срещу Ивайло Калфин, Росен Плевнелиев. Как гледате на този флик-фак? Въпросът ви е за срещата с премиера Борисов. Да. Пак казвам, аз познавам добре Наско, защото съм работил с него. Наско е интелигентен човек и си пех и РЗС тъкмо заради това. Обявях многократно пъти, че съм фен на РЗС, само единствено поради тази причина, че те предлагат друг ред, ново начало. Предлагат това да стане с Конституция. Предлагаха да стане да постави точка на прехода и аз това го подкрепям и сега. Пак да се върнем към РЗС в такъв случай. След това, което се случи между първи и втори тур, те отидоха при Бойко Борисов на среща. Окей, беше обяснено формално какви са били причините на тая среща, но пък и формално беше обяснено, че те вече не искат да уволняват, така се каже, Бойко Борисов, защото признават резултата на ГЕРБ на тези избори. Нещо, което вие не правите. В никакъв случай, да. Не смятам, че тези избори бяха най-яркото проявление на подмяната в прехода. Ставаше дума за грандиозна манипулация. Тя очевидно видяхме... Само да довърша. И вчера Яне Янев каза, вече приключваме отношенията с Алексей Петров. Днес разбирам, че по агенциите пише, че започнала съпругата на господин Янев да ходи с охрана. Нямам представа какви опасности има съпругата или какви сигнали има за съпругата на господин Янев, но... Заради влошените отношения помежду ви. Ние никога не сме имали нито така съвсем приятелски или топли, нито пък влошени и по никакъв начин. И вчера това, което е заявил, нали, наистина не съм погледнал, ще видя разговора ви. Това е негов избор. Това е решение на орган на партията или негово лично решение за наши лични взаимоотношения и трябва по никакъв начин да не се бъркат. Ние сме имали така и човешки разговори с господин Янев, включително благодаря и на него и на Наско Семов, че в един труден момент, когато бях в ареста, ме подкрепяха. Когато отидох в къщи, в домашен арест, дойдоха. С гроздето. Човешка постъпка, аз така оценявам. Те ме подкрепиха. Наистина ме подкрепиха срещу една безпрецедентна репресия и аз изказвам моята благодарност за това. Затова нищо не се крие. Искам да ви прочета едно изречение. Да. Изречението е следното. Господин премиер, вие ще бъдете наритан в прекия и косвен смисъл на думата. Това изречение е произнесено от вас. Какво имахте предвид? Аз споделих, че това е една метафора, но го разбирайте и така, че... Метафора е, ако кажете, господин премиер, вие ще бъдете наритан в прекия смисъл на думата. В косвения смисъл на думата. А вие казвате, може би не случайно, в прекия смисъл на думата. Да, ако това управление продължи по този начин, това
се опитахме да го кажем в тази кампания, макар и лишени от възможността да общуваме с българското общество, ако продължи по този начин да се ликвидира хляба на хората, дохода, работните места, господин Борисов наистина го очаква наритване не от Алексей Петров. Звучи като заплаха за физическа саморазправа с министър-председателя. От мизерията, защото в момента господин Борисов се опита в това трудно време някакси да балансира мизерията и там някъде, където се появи някакъв проблем или недоволство, в това трудно време, хората са докарани до просто като яга, той просто, както на мишче си да пусне малко сиренце и топката да се успокои. Нали разбирате, че това ще работи до един момент? Да, обаче вижте на мен, ако някой ми каже, ще наритам, аз си го приемам, ще те наритам. А и даже, ако подчертая в прекия смисъл, ще наритам, не в косвения. Да, Любопитно ми е как е възможно това да се случи. Публична заплаха. Някой пита ли ви какво сте имали предвид, освен мене всъщност? Да, питали съм, аз съм отговарял, да. И отговарям за пореден път. Физическа саморазправа ли имате предвид? Нямам в предвид нито себе си, имам в предвид, че ако това продължи, това е логичен изход, логичен край. Не може в това време, отново ще кажа, когато има едни пари в един резерв, премиера Борисов да ги вземе, прощавайте, и да ги излее в магистрали. И сега си говориме, че този буфер, след като го няма, чувам така експертите по студията последно време, може би ще се окаже един много сериозен буфер, имитиране на едни държавни облигации. Т.е. говориме за заем. Увеличаване на дълга, да. Спомняте си в нашите разговори колко пъти ние алармирахме, че ще стигнем до външни заеми. И че това е опасно. Единствени в България ние... Две неща се случиха, други по време на кампанията, които направиха много силно впечатление. Първо, начина, по който тя започна с Катуница, и след това няколко седмици по-късно при посещението на висши политици от Европа, взрива пред дома и в автомобила на журналиста Сашо Диков. Имате ли какво да кажете по втория случай, пък после ще ви питаме по първия? Аз ще свържа този взрив наистина от една страна с другите взривове преди това, които бяха пред офиса на РЗС и ДСБ. По-рано, непосредствено или в деня на моята мярка, когато излязох от ареста, пред Вестник Галерия, офиса на Вестник Галерия. Възниква въпроса, и така го поставям за първи път, какъв мотив има Алексей Петров да бъдат уязвени Галерия, хора, които аз познавам добре, включително смея да твърда, че имаме добри взаимоотношения. Веднага ви казвам какво се изчете и си РЗС. И след това Сашо Диков. Какви мотиви имам аз, Алексей Петров, да се случва на тези хора това? Да бъде омаскарена властта. Ето мотив. По същия начин твърдя аз, че да бъде омаскарен, и резултатът беше точно такъв. И големият проблем в България изобщо е, че когато случи такова събитие, след него не се вижда какво е поведението на засегнати или хора, които имат интерес. Какво се случи със всеки един взрив? Едни поставени ваши колеги на премиера Борисов алармираха бързо, че аз съм извършителя. До ден днешен никой не ме е занимавал. Никой не ви е занимавал ли? Никой не ме е занимавал с този въпрос. По никакъв начин. Включително направих опити аз да инициирам интерес. Аз съм готов по всички начини. Готов сте да отговаряте, готов съм стига да ви потърси някой. А знаете ли кой е? Всички казват, че знаят кой е. Борисов заяви официално. А вие знаете ли кой е? Не, аз не зная. Но възниква въпрос, ако Борисов знае, защо не го назове? Защо не е сезирал компетентните органи? И при това, каква е отговорността на премиера Борисов, който казва, аз зная кой е, но не го назовавам. Трябва да свършваме, но не за да ви затварям устата, защото е кратък формата. Да, така е, винаги така става, да. Вие организирали ли сте агитки, които да ходят към Катуница? Ако имах възможност да ги агитирам, да ги организирам и да ги финансирам, щях да ги насоча на друго място. В никакъв случай, там където отидоха те, адресатите са на друго място. Адресите на партиите, които не си свършиха работата през тези години на прехода, които ние опрекваме, и включително искаме техните привилегии. Щяхте да пратите агитки пред кои централи? Партийните централи на прехода. Кои? Без изключение тези, които са били в управлението. РЗС и ДСБ? Не, аз не искам да ги подреждам по важност, за да ги така уневинявам или да им придавам някаква виновност. Включително смятам, че отговорност има премиера Борисов за случилото се. И даже аз го опрекнах многократно пъти и го правя за пореден път за режисура в този сценарий. Благодаря ви за този разговор. Успешен ден ви желая. Останете с новините. Как стресът на работното място се отразява върху съня, здравето и личния живот на голяма част от българите. След 9, първото телевизионно интервю на поредния напуснал сцената на X-Factor.
Започват новините на Нова в 8:30. Аз съм Христо Калоферов. На официална церемония Централната избирателна комисия ще връчи решението си за избор на президент и вице-президент на Република България. Спечелилите битката за поста Росен Плевнелиев и Маргарита Попова ще получат и удостоверение за избора си. Фактическото им встъпване в длъжност на Дондуков 2 ще бъде в края на януари. Софийския градски съд ще заседава за първи път по делото срещу Йосиф Йосифов Йоско. Той е подсъдим за това, че на 2 март в София предизвика катастрофа, след като шофира в нетрезво състояние и с превишена скорост. При инцидента починаха 2 души, а други 2 пострадаха. Прокуратурата може да поиска 15 години затвор. И днес продължава обсъждането на бюджета за следващата година. Работодатели, синдикати и правителство ще дискутират отделните точки от документа. Вчера те вече се разбраха за увеличението на минималната работна заплата. Тя ще стане 290 лева от 1 май до година. От света, лидерите на Г-20 се събират във Франция на фона на страховете, че кризата в еврозоната може да се задълбочи. Причина за това е новината за референдума в Гърция. Вчера беше отпуснат поредният транш помощ от 8 милиарда евро за южната ни съседка. В същото време Китай отказа да се включи в Европейския фонд за финансова стабилност, докато не получи по-голяма яснота за положението на Атина. Очаква се референдумът в Гърция да се проведе на 4 или 5 декември. Хиляди протестиращи срещу корпорациите от движението Окупирай блокираха едно от най-големите пристанища в Съединените щати, това Фолкланд. Властите в щата Калифорния обявиха, че заради демонстрацията портът изцяло е спрял работа. Според полицията, в акцията по затваряне на пристанището са участвали около 3000 души. Вечерта част от тях се преместиха в центъра на града и парализираха движението на автомобилите. Следващата ни емисия е точно в 9 часа. Сега останете с прогнозата за времето и Никол. Добро утро! Днес ни очаква един предимно слънчев ден. Повече облаци ще има само над най-източните райони от България, но само на отделни места по Черноморието е възможно слабо да превали. В часовете преди обяд на места в равнините ще има мъгла. Ще духа слаб, а в източна България до умерен вятър от изток-североизток. Дневните температури ще достигат стойности от 10 до 15 градуса. 17 градуса ще показват термометрите днес в най-югозападните райони от страната. В София минималната температура е -1, а максималната ще бъде 13 градуса. В петък и в събота времето ще бъде предимно слънчево. В неделя обаче облачността ще се увеличи и през следващите дни над по-голямата част от страната ще бъде значителна. Валежи обаче не се очакват. Температурите ще останат без съществена промяна, като максималните им стойности ще са между 11 и 16 градуса. Такава е нашата прогноза. Аз ви желая хубав ден.